Здравейте на всички, аз съм Пещрепя и днес играем The Binding of Isaac. Пуснах си един челендж да видя какво представлявам и стана ето това. Което ме прави почти безсмъртен и е доста забавно, защото имам си като безкраен рояк от пчели, който ме закриля. Не! Добре. Какво мога да кажа само... трябва да убия майката, перфектно. Какво мога да кажа освен GG? Преди малко играех един... Вижте. Това всъщност... Вижте ми айтемите. Тази кучешка храна я взех предварително. Има луната, някакво златно килче и тринкета ми завърта сълзите и тази луна кара сълзите ми да обикалят около мене и заедно правят ето това. Нямам думи. Не! Кажете ми, не съм ли опнат? Мисля, че съм опнат. Так, там не мога да вляза. Преди малко играех един челендж и също станах доста опнат, но не го снимах, не знам защо. Станах доста опнат и запазих сида. И ще може да го видите в някой друг клип, евентуално. И защо стрелям на другата посока, а не към миньоните? Защото когато стрелям към другата посока, хвърлям повече сълзи. Като... Това е прекрасно. Найн! Чили, могат да закрият враг. И като вляза от тук, не знаят къде се намерят. Това беше Held Down. Така че няма да го пия. Това е прекрасна комбинация. Сигурно влизат в буря и... като го закрещите... Ще ви дам сида. И за това сида. Да продължаваме да трепиме неща с уникалната стрелба. Не! Там умрете. Не! Дотно умреш, бе, пак! Монстро ще бъде унищожен. Цака, рака. Кой ще кажеш? Кефюта. Как не се навряхме между сълзите му, направо не знам. Имаме дивста, където има това ни дава по-голям шанс за дивста и
Кое беше за демидж? И в момента може да умре, ама... Кот такова. Да, на челенджите няма айтъм румове, така че тези 9 остави. 9 оставите са много важни. Трябва само да държите копчето и да се мърдате малко и те като влязат са умрели. Умри. Добре. Не! Как си го изчислил, бе, демон? Кой демон е създал тази игра? Как може, бе? Как може? Не, толкова съм опнат, няма да умра. И ще ме убие Пикло. Буквално ще ме убие Пикло. Ще напишам онзи сит, който съм запазил. Трябва да е този. И с Айзак. Явно не е бил това. Беше много хубаво. Вървеше ме. Клёп. Значи хора, не е било този сидъл. Съжалявам, че съм ви излагал. Не ми се сърдете. Не! Щя да си купувам Майнкрафт вчера, но не беше работен ден и магазинът за игри беше затворен, а пък аз не знаех къде друга да продават игри. И нямам Майнкрафт. Добре. Няма тъй на това. Дингли! Ето този бос ме уби на един челендж.
Чойтър! Оцеля след това. Чойтър! Този е пълен чойтър. Този беше пълен чойтър. Абе. Атомната бомба гръмна. Какво ли има в Черничи роман? Мина ми да обясня за този герой. Това неговото име е Азазел. Не знам как го отключих, но го отключих по някакъв начин. И има летене и Бримстон и ядки много демидж. Бля. Какво е Бримстон? Бримстон е кръв. И правя ето това. Малко трябва да го изчакате да зареди. Това е... А какво правят тези червени огньове? Бият ви. Демидж. Нали? Отиваме в файта, мама. Да видим какво има. Аз съм съгласен. Бих искал да видя какво има тук. Абе, къде сте, бе? Малки кадни. Защо не ми взе демидж това? Когато влязох в стата. Не ми взе демидж, защото имам летене. И си използвах атомната бомба да взривя това, но нямаше тайна става. И си използвах картата, която ви връща на спаун. А пък тази пявица така добре яде монстро. Но аз съм много неточен с нея. Не. Добре. Рейнчъп, но това мисля, че не работи. Диоста. Ще умра ли, ако вземам главата? Главата, ако ми даше, дейджута. Дори аз имах черно сърце. Той искаше синьо, как умрях? Игра, бъгава си. Бъгава си. Егмонт, оправите си играта. Приключи. Бих искал да имам бомба. Една бомбичка. Сатана не чу моите молитви.
За много монтиран, който ви говорих, имах Darkbone, който яде червени сърца и дава сини. Или черни. И на едно цяло червено даваше едно синьо или черно. Което... Какво е това? Това трябваше да ми връща сълзите към мене, но понеже аз пила кръв, Война! Много закрит враг. Умри, война. Имах летене. Ти такъв. Ня! Ти фу. Те идваха към своята смърт. Пини! Please go, Penny. Вчера бяхме на един рожден ден на един приятел на баща ми и бяхме на караоке и още ми се пее. Пуснаха една песен. Не, сатане, това твое чело ми отрепа. Глед. Само каракача, цакарока минана. Бомба! Добре, къде беше синя камък? Ага. Тази кирка прави ето това. Но... Играта проверя така. Имам 10 стотинки. Не трябваше да влезем тук.
Не, да те удари лойно. Сейтан, give me сделка. Какво е това? Да ни биде... Мисля, че... Мирише на кръв. Май, надушвам кръв. Чакай. На теб на Чакай. На теб на какво ти мириш? На гадно, нали? Мириш на кръв. Защо го взех? Заради това го взех. Заради това имам уникален рейндж, което означава... Имаш кирка? Мрети! Мри, бе! Има само един ключ. Как не умря? Чуйтър! Саляма, саляца, цункари, хемикина. Не трябваше да го отварям. Имаш много ключове. Не, you piece of fuck. Бля. Кало му канцехина, саляма, саляца. Добре, ще го минеме по лесния начин и сега. На такара, на кина. И боса какъв бос? О, Мегамен. Толкова страшен. Особено. Айде, с нас. Чакай, той не беше бле. Какво отключих? Ключ, синко. О, девоста. Сейтан! Това. Крампус! Иван Льо Крампус! Имаш три ключа. Крампус! Крампус. Не Крампус! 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 Поригай се. Ялла. На. Опс. На бомбада. Има и друга да бомбада в морето да. Да. Откъде идват тия паяци, бе?
Ето откъде раз. Съндъчка. Отбихме ги. Имаме... Още нещо. 30 парички. Нагоре. Нагоре. Ефти. Имам истито года, салче. Защо го заобикаляш? Не знам. То може да прелетиш над него. Къде си в капан? Не, всъщност не си. Някаква пръчица. Като е? Някакъв тук ми се прави на отворен. Наистина е отворено. Бе. Той иска да ме уби. Той си иска да ме уби. Представяш си? Да, представям си, бе. Що да не си представям? Защото си просто разкарай се, проверяваш ме клепа. Хората са дошли тук да гледат мене, не тебе. Виж, само ще умрем заради тебе. Разкарай се. Димпи. Клумп. Не искам чувен компас. Санта ла салама, цукирики цукина, сауики марина, цукираки цикина, фунцака цукара. Какво? Кака пакита. Да. Добре, усещам, че ще отидем до майката и ще й кажем здрасти и... Там. Не. Има паричка. Бомбичка. Да. Имаш 2 бомбички и 2 Наредете се. Отново. Ах ти малък! Противен пух. На кула салама, цакирики покина, анцика саруца, анцименци кулята, отики вакина. Ти видя ли? Хората не са дошли да ти слушат песните. Дали? Да. Че аз не пея ли хубаво? Хубаво пееш, обаче не искат да гледат песни. Как може да ми дадеш такова нищо, бе? Аз вече мириша на смърт. Кой имах? Dark Bomb. Не, бомба! Бомбата няма да гръмне никога. Халята, малята, чикирики, Чакистан. Добре, правя малко по-малък демидж. Ако не знаете от тези, има шанс да ви се падне скелет. Малък, много има. Плюк.
Не. Това само хубави хапчета ли? Това ми дава не само хубави хапчета, тъй че... мисля, че той искаше да ми каже нещо. La bomba, la bomba, la bomba, la bomba, la bomba. La bomba, la bomba, la bomba, la bomba, la bomba. Добре, нямаме отвратителен демидж, ама имаме непоносим демидж. La bomba, la bomba, la bomba, la bomba, la bomba. Между другото, забелязахте ли, че забелязал съм, че хакерската атака се включва само когато говоря с Беги Кирилчо. Възможно ли? Добре, този бос смятам да си отиде бързичко. Не искам много да се застоява тук. Добре, право, въртително малко демидж. И той не спира да се въргаля като печена пуйка. Опечена. Не! Добре. Стига, бе! Стига, бе! Крампус! Ще съм щастлив, ако ми даде Крампус хец. Аз съм повелителя на Бримстоуна! Не ти! И понеже не го бяхме отключили, ми даде демидж. И в момента демиджа ни е на 3 и пля! La bomba, la bomba, la bomba, la bomba, la bomba. La bomba, la bomba, la bomba, la bomba, la bomba. Ама игра, ти не знаеш, че аз съм Азазел. Нях, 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 нях. La bomba, la bomba, la bomba, la bomba, la bomba. La bomba, la bomba, la bomba, la bomba, la bomba. Ако се заслужа, не се заслужа. La bomba, la bomba, la bomba, la bomba, la bomba. Пляс, пляс. Нях, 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 пляс! Не! Той ма изигра! Стига си срал черви, бе! Горки мъглисти. Да ни е благодарен. Ние го спасихме мъглисти.
Vagina. Money. Ой, que буски има. Това най-охраняваното е едно. Молята, ключ, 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 ключ. Ще изравня с земята. Ключ. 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 Не. Защо? Така. Моля да. Мам! Моля да. Моля да. Много те умолявам. Чакай, че тук е много напрегнато. Крака, ръце, очи, меса, тук... Край. Две сърца си. Знам, знам, знам. Добре. Имаш и едно черно. Отиди надолу. Еми, един... Ай, там по-малко. Ама, убихме майката! Мокни, бе! Не може, казах ти не! О, не, забравих си картата ти в упоре, нали? Чакай, за кой не вземам сърцата? Това беше за сега от мен, хора. Абонирайте се, коментирайте, сабскрайбвайте се. Убихме майката. Палец догоре. Без палци долу.
горе. Това е за сега от мен. И до нови срещи!